Днес, 12 август, няколко дни след пожара в Бели Брег. Предполага се, че пожара почва от тук, от една сграда, която беше от дебели гуми, траверси и много други неща. Но явно, че от тук е почнал пожара, няма от другаде. После се разпространява на север тук, в тези градини. Прескача от срещната страна, което е съседство с моя двор. Гори тук една растителност, много гъста. Стига до двора ми и там съпругата ми, благодарение на това, че беше у нас, успя и мой приятел да стопират огъня. Така, огъня продължава насам към двора ми. Ей, кучето ми, къде някакъв късмет е излагало животинчето ми? Скрило се в колипката желязната. И не чешало да изгрее. Така, огъня продължава зад къщата ми, тук, зад двора ми. Орехите са опарени, изгорили са отгоре. Тук моя орех също. И след тези орехи огъня се прехвърля горе на един щъркало грамадно гнездо. Изгаря, прехвърля огън от пред къщи. И благодарение на това, че съпругата ми все пак е у нас, спира огъня. На 7 август започна пожара. Това е, че тук пътя на пожара. Ей, къщата ни, къде дома ми. И благодаря на това, че само в една посока е на запад. Спасяваме се. И съм лъж да оставя всичко. Приоритети абсолютно. В момента съм насочен точно към това, да опазим докато сме тук имота си. Тия ябълки съм ги стопанисал 20 на годишни. Тук берем по нещо. Кой ще ми такова? Кой ще ми възстанови щитите? Млади лози имам изгорели към десена. Главно вятъра с избожията помощ, който имам огромни съмния, той е казал не. Иначе буквално само за миг, ако е променила посока си вятъра да е дулнал от север, падим се. На 100%. Това е огън, който е горил орехи. Е, ореха ми. Да не говорим, малки орехи ми тук изгорели. Големи ми орех изгорял. И само една малка част, даже една пета, може би не останала огън. Засегната. Вече, който трябва да си помисли отговор, съдил.